Най-популярната любовна история на всички времена за трагичната любов на Ромео и Жулиета започва дългия си път между 1595-96 година. Представя я трупата The Lord Chamberlain's Men, част от която е и авторът й Шекспир. Това се случва на сцената на The Theatre, първата театрална сграда в Англия, тогава извън очертанията на Лондон, на северния бряг на Темза. Построява я Джеймс Бърбич, с чиято смърт през 1597 година изтича арендата за земята, върху която е построен The Theatre. Трупата получава разрешение да разглоби театъра си и да пренесе частите от него с салове по Темза на отсрещния бряг. От тези парчета актьорите създават прочутия театър Глобус. С неговата сцена пряко са свързани повечето от творбите на Уилям Шекспир, драматургът на трупата. Днешният театър Глобус без съмнение е сред най-привлекателните забележителности на Лондон. Сградата всъщност е третата поред с това име. При това напълно достоверна възстановка на оригинала от елизабетинската епоха. Първата сграда просъществувала 14 години преди да бъде унищожена от пожар. Вторият глобус е изравнен с земята от пуританите. Може би сегашният, открит през 1997 година, ще има най-дълъг и щастлив живот. Авторите на проекта му пресъздават реалната обстановка от епохата на Шекспир. В сградата няма изкуствено осветление, затова спектаклите се играят само в дневните часове на летните месеци. Няма микрофони и системи за озвучаване. Покривът е от слама, импрегнирана против пожар, и покрива сградата частично. В месеците, когато на сцената няма представление, театърът продължава да е отворен за посетителски турове. Тази вечер ще ви заведем в Верона, такава каквато е направил Шекспир, не истинската Верона, такава каквато той е измислил. И наистина тя е неговата. Ако отидете в Верона, ще видите къщата на Жулиета, която е превърната в музей. Дали тя е била къщата на истинската Жулиета, едва ли. Но всички, които отиват там, вярват, че това е тя. Качват се на балкончето, откъдето тя е посрещнала Ромео, и виждат нейната статуя в двора и се снимат с тази статуя и поднасят венци и цветя на статуята. Това е Шекспировата Жулиета. На крепостната стена на града има един барелев на английския поет и едно стихче, което е стихче на Ромео от неговата пиеса, и той казва: няма свят извън стените на Верона. Дашкова, всъщност съм на 17 години, наколкото е Ромео. Попаднах тук по препоръка на Мила, тя ми каза да се пробвам, защото смяташе, че те съм подходяща за Жулиета, и всъщност оказа се, че са избрали мен. Казвам се Ясен Кадиев и на въпроса колко близо чувствам ролята, всъщност доста, това много ме изненада. Всъщност може да се каже, че аз и в живота съм такъв. Когато нещо харесвам, когато се влюбя в нещо, съм упорит.
Точно като Ромео. Тази вечер ще видим двама актьори, които все още не са професионални актьори, но възрастта им е много близка до Шекспировите Ромео и Джулиета. И мисля, че това ще бъде много интересно. Да го видим как става на тази възраст, цялата тази игра. Тя е игра до голяма степен. Игра, игра, ама и смърт. Защото е любов. Два равнознатни рода в Верона, където сцената сега викани, от стар раздор към бунт срещу закона, се втурват днес с окървавени длани. От тях двамина влюбени се пръкват, родени под безмилостни звезди, и с гибелта си скромна в гроба смъкват от колишните бащини вражди. За тяхната обречена любов и за родителската зла нагласа, която само краят им суров ще промени, са идните два часа. И ако ни изслушате с търпение, ние ще поправим всяко опущение. В театъра тези, които са създавали пиеси, са били наричани не поети драматурзи, а майстори, занаячи на пиеси. И плейрайт, това е английската дума и досега, която се използва. Така както има картрайт, майстор на каруци, така има и майстор на пиеси. Трябва да сдобиш една пиеса, да я направиш така, че тя да може да се играе на сцената. Шекспир е умел да прави това, защото е бил актьор, защото е познавал тогавашната сцена в най-големите й подробности и е можел да превърне една история, която е вече позната на публиката от разкази, в нещо живо, което да се играе и да въвлече в своя свят цялата публика в театъра. И това е станало и с Ромео и Джулиета. Ако светинята с безчестна дуа съм осквернил, ще сторя грях по-нежен. С целувката ми нека плащат дан. Поклонниците устни с нрав прилежен. Поклоннико, дуаната ти няма грях. Светците тя почита без преструвка. Поклонникът докосва се до тях. Ръка в ръка, най-святата целувка. Но нямат ли устните все пак? Да, устни имат, ала за молитва. Аз моля, дай на устните ми знак за милост, инак вярата отлитва. Светците и да се смилят, мълчат. Мълчи и нека устните мълвят. Ти с устни, взе греха от моите устни. На моите устни ли ще го дадеш? Кой? Моят грях ли? О, поткани вкусни! Върни ми го! В целувките си вещ. Първият изпълнител на ролята на Ромео е известен. Това е синът на Джеймс Бърбич, Ричард, водещ актьор в трупата с изключителни артистични качества и умения. Театралната техника от времето на Шекспир, елизабетинската драма, напълно съответства на спектаклите, представени от странстващи артисти-комедианти, най-често в дворовете на ханове и крайпътни гостилници. Появата на първите театрални сгради в голяма степен продължава традицията публиката да се разполага в непосредствена близост до актьорите. Почти една трета от предната част на сцената се разполага между публиката в стоящия партер. Впрочем, това е и значението на партере – на земята. Публиката от простолюдието, правостояща в плътен кръг, ограждала подножието на сцената. Ако днес си купите билет за представление във възстановения театър Глобус, можете да проверите как са гледали спектаклите предшествениците от преди 400 години. Можете да направите това и на местата, отредени за по-знатната класа, която в елизабетинската епоха се разполагала на табуретки по края на самата сценична площадка. Съвсем обичайно било по време на спектакъл пререканията и враждата между различните прослойки да избухне в невъздържани реплики и действия.
Накратко, тишината и вниманието от страна на публиката не били дотам познати на Шекспировите актьори. В 1597 година пиесата за първи път излиза отпечатана. Две години след това излиза второ, разширено и поправено издание, така както е написано. Първото издание вероятно е основано върху спомени на актьори, които са играли в пиесата. Те са сглобили текста и той има много кусури като текст. Второто вече може би се основава върху ръкописи на самия автор. То е много по-солидно и то става основа на по-нататъчните издания на пиесата, които познаваме и до днес. На заглавната страница пише: тази пиеса многократно се е играла с голям успех. Година-две след това тя вече е имала история на сцената, която е доста внушителна. Но чакай! Що за светлина изгрява от онова прозорче? Там е изток! А Жулиета е самото слънце. Изгрей, о слънце мое, и убий ревнивата луна, тъй пребледняла, затуй, че ти, която си на служба при нея, по-сияйна си от нея. Не й служи, щом тя е завистлива. Девичето и рухо като злъч е зелено. Само клетите глупачки приемат да го носят. Отхвърли го. Това е моята мила. Моята обич. О, само да го знаеше. Тя проговори. Но не казва нищо. Какво от той? Очите й говорят. Ще й отвърна. Не. Това е дързост. Говори тя, но не на мен говори. Там две звезди, от тези, дето светят най-ярко на небето, ще поемат на път и молят нейните очи да греят в техните небесни сфери, дордето се завърнат. Самата Жулиета се свърза с мен и ми предложи това страхотно изживяване. Каза: ще бъдем страхотни двамата, ела, много ще бъде добре. Изобщо почти не съм се замислял. Моментално казах: да, добре, сигурен съм, че ще бъде супер. И след две седмици се видяхме с преводача професор Шурбанов и ми обясниха точно за какво става въпрос и се влюбих още повече. Ромео. О, защо си ти, Ромео? Защо не се откажеш от баща си? От името си само отречи се и аз не ще съм вече Капулети. Да слушам или да проговоря? За мен е враг е само твоето име, а ти си ти и без да си Монтеки. Какво е той Монтеки? Не е нито ръка, ни крак, ни друга част от тялото. Смени това си име. Какво е в името? Това, което се казва Роза, и под друго име все тъй приятно ще благоухае. Та и Ромео, даже да не бъде Ромео, чистото си съвършенство ще съхрани, даже и по друго звание. Ромео, името си събличи! И срещу името, което част от теб не е, мен цялата ще вземеш. Това наистина е най-известната любовна трагедия. Ромео и Жулиета, те са едни деца. Те са деца, които за пръв път се сблъскват с това, за което само са чели, това, което са виждали. И всичко е много, много искрено, много чисто и може би не до там опитно. Може би това искам да предам. За думата ти с две ръце се хващам.
любов ме наречи и тъй покръстен. Аз не съм Ромео вече. О, кой си ти тъй от нощта прикрит? Проникваш моите тайни. Те са разделени от враждата на родовете, но аз смятам, че постъпката и на двамата с това да отнемат живота си не е най-разумното нещо. Точно за това казвам, че самата любов е неопитна. Не смятам, че враждата чак толкова много е навредила на самата любов, колкото самите те. Аз по име не знае как да ти отвърна кой съм. Чи името ми, о, светице скъпа, щом като ти е враг, ми е омразно. Напиша ли го? Думата ще скъсам. Любовта за мен е честност, смелост, сила. Разбира се, в любовта има различни нюанси. Има любов, има трагедия, има драма. Това е смесица, избухване на различни светове. И любовта е нещо толкова непредвидимо, толкова рязко, просто уникално нещо любовта. Аз още за сега не се е случвало да срещна истинската любов, но това се надявам скоро да се случи, да разбера наистина точно какво е усещането. Ушите ми не са изпили още 100 думи от езика ти, но мигом позна гласа. Не си ли ти Ромео? Ай, Монтеки също. Ни едното, ни другото, ако не ти харесват. Но как дойде ти тук и за какво? Градинската ограда е висока и трудно се прекрачва. А за теб той място означава смърт, щом някой от моя род открие, че си тук. На любовта с крилата прелетях на тези зидове. Стени от камък не могат любовта да преградят. А ако любовта може нещо да стори, ще го стори. Затова родът ти е безсилен да ме спре. Ако те видят, ще те убият. Погибълни са твоите очи от 20 техни меча. Усмихни се и тяхната връжда ще е безсилна. А той ни обясни, че точно за този превод не е упростен. Всъщност е със сложни думи, което ме впечатлява да уча нови думи и ми харесва. И днес тази вечер с Жулиета ще се опитаме отново да пресъздадем вече новия превод на Ромео и Жулиета. Лека нощ, любими! Пъпката на любовта ни, под ледния съзряваш полъх, нека се разтвори в най-прекрасен цвят, когато пак се срещнем. Лека нощ от моята град, по която ти мирът, в сърцето твое да се възцарят. Толкова е истинско и толкова е реално и си го запомням, нямах никакви проблеми. Даже ми е уникално да си вляза в стаята и да започна да си го рецитирам просто така сам. Уникално е текста, уникален. Почти се съмна. Искам да си идеш и все пак не отлитай по-далеч от птиче на дете, което то оставя за секунда да подскочи в шепите му като пленник клет, оплетен в ремъчета, и го дръпва с конец купринен от любовна ревност към краткотрайната му свобода. Бих искал да съм в твое птиче. Скъпи и аз, но тук вижте от душа от нежност. Лека нощ, о, лека нощ! В раздялата се крие скръпта и мила, че лека нощ до утре бих мълвила. За моите крехки 17 години, любов, това е смесица от всички емоции. Това е емоцията, която съдържа всички останали в себе си, затова може би е и най-великото чувство. Това, което аз съм изпитвала като любов, това е силната привързаност към хората, към това, което са и към това, че сме заедно. Ромео и Жулиета е първата Шекспирова пиеса, поставена на българска сцена. И ще ви очудя още повече, като ви кажа, че това е станало още по турско време. В 1868 година аматьорско представление в Свищов, в читалището. Нищо не е запазено от това представление, разбира се, освен спомена за него. Нямаме текст, не знаем кой е преводача, не знаем как се е играло, но знаем, че е имало такова събитие. Веднага след освобождението започват преводи на български.
доста професионални. Има две имена, които искам да спомена през последното десетилетие на 19 век. Това са Божил Райнов и Трифон Трифонов, които превеждат по няколко пиеси на Шекспир. Трифон Трифонов дори в стихове превежда. Превеждат, разбира се, от руски, не от оригинала. Но впоследствие се явяват и други имена, много известни в българската литература, Пенчо Славейков и Пейо Яворов. Двамата заедно превеждат пиесата, като са преводачи. Николай Лилиев също има превод на пиесата. След това следват Любомир Огнянов, Валери Петров, Владимир Свинтила. Съвсем наскоро тази година се появи най-новия превод на Ромео и Джулиета, от моя милост направен. Има ли нужда да се превежда на ново и на ново една такава пиеса? Като че ли има нужда, защото Шекспировия текст е написан веднъж завинаги и той така се играе с Шекспировия език в Англия, в англоговорещите страни, но във всички останали страни текста се играе на сцената на съвременен език, не на езика на 16 век, не на езика на 19 век дори, а на езика на днешния ден. И затова отново и отново се превеждат тези големи произведения на литературата, на драматичното изкуство. Делението на действие не е познато в края на 16 век. То е направено едва след смъртта на драматурга. Точният историзъм също не е присъщ за тогавашния театър. Така характерният за елизабетинската драма паралелизъм на фабули в една и съща пиеса се обяснява в голяма степен и с начина, по който е устроена сцената. Отворена за зрителите от три страни, тази сцена е подвластна на времева непрекъснатост. Част от действието предполагаемо протича зад кулисите. А няколко крачки на сцената на Ромео, например, означават прекосена улица или още по-голямо разстояние. Със сигурност да играеш в къща е много по-различно това да играеш на сцена. И някак си пасваме си ние актьорите с къщата и отзад живата музика. Това е жив театър, много повече от този, който гледаме. Като емоция определено чувствам се там във Верона. Тя ми показва един друг свят, в който аз се съгласявам изцяло с нея и ми помага да разбера в живота как се случват нещата и това искам да запомня от публиката от мен тази вечер, да им служи като пример, че хората се променят и точно любовта може да промени човека. Но защо си все тъй хубава? Нима смъртта, макар безплътна, може да се влюби и страшни и призрак те държи в плен на своята любов. От страх, че е така, оставам с теб и никога не ще напусна този черток среднощен. Тук ще бъда. Тук, сред червеите, царската ти свита. От тук ще вкуся вечния покой и на звездите неблагоприятни ярема ще отхвърля най-подир. От тази изнорена плът. Очи за сетен път я гледайте. Ръце в прегръдка сетна я вземете. Устни ви двери на дъха.
с една целувка. Сега сложете своя свят печат върху съдбовната безсрочна сделка с злата алчна смърт. Както и Ромео и Джулиета, така и всички са въвлечени в плетката на една история за това, че всеки има свое желание, което иска да постигне, дори понякога настъпвайки чуждото. О, аптекарио, лека те бърз. С целувка ще умра. Театърът, това е огледалото, през което ние се гледаме. С целувка нека сега попия каквото е останало от тази отрова и честита да умра. Устните ти, те са топли. Стъпки. Значи трябва да съм кратка. Щастлив кинжал. Тук ножницата твоя те чака. Влизай и ръждясай в нея. Амен. Остави ме да умра. Печални в този мирен ден ще бъдем. Дори зората грейва без желание. Но нека мъдро всичко да обсъдим. Ще има прошка, но и наказание. Светът не е видял любов по-клета от тази на Ромео и Джулиета.